как то есть это несколько Едното човече, което вчера ме го купиха на Нинджаго, това е Зин, като китани, като я и кутията. Така изглежда отзад, така изглежда тук. Така изглежда отпреди, така изглежда тук. Ето е и картата, която ми е огнят е 400. Чистото 200, земята 300, малко да виждате, да, и това е като снежинка, виждате, ма е зелено и не знам на кое, 500 е то, и отзад е на лойд. Пешам да принесе, сега само да ще се кажа без маска, само че ще пусна на пауза. Ето го и без маска, но бронята не мога да му я махна. Защото е стимеч, защото другия нямаше. Чакай. И това беше. И... Чао. Да, на пауза без маска, ако бърка.